Студена магия. Остава ни само да чакаме. Магическата сила на Блум ще се прехвърли в нас. Кошмарни сънища. Тихият ужас на спящото съзнание. Родителската среща наближава. Времето лети, нали? Ще се радвам отново да видя родителите си заедно. Заедно или не, поне ще ги видиш. За мен тези срещи са истинско изтезание. Нещо става тук. Сякаш майката природа е разтревожена. Чакайте! Чувате ли този странен вой? Техна, въобразяваш си. Причуват ти се разни неща. Толкова съм уморена. Веднага си лягам. Не ме интересува нищо друго. Стела, какво стана? Защо пищиш? Не знам. Сънувах. Горкичката Стела. Сигурно е имала кошмари. Помниш ли какво беше? Не помня, но беше повече от кошмар. Сякаш някой ме наблюдаваше. Казах ви, тази вечер нещо странно витае из въздуха. Добре, не разбирам тази паника. Стела е сънувала кошмар. И какво? Връщам се в леглото. Хайде всички да си лягаме. Стела, викни, ако се нуждаеш от нещо.
Муза? Какво става? Муза? Отговори ми. Муза? Как се чувстваш? Не знам. Сякаш съм празна отвътре. Сигурно е от съня. Какво става? Чухме писък. Сънят ми за красота. Събудих се внезапно и видях, че Муза не е добре. Сънувах майка си. После сънят ми се превърна в най-страшния ми кошмар. Свят без музика. Много странно. И аз сънувах нещо ужасно. Първо Стела, сега вие двете. Какво става тази нощ? Момичета, предлагам да анализираме ситуацията. Случват се необясними неща. Първо техна чу някакъв вой, после всички имахме кошмари и накрая светът без музика. Тихо, Фей. Мирта. Какво общо има Мирта? Кико, какво правиш? Къде отиваш? Изглежда Кико усеща същото като мен. Опитва се да ни каже нещо. Нещо за Мирта, нали, Кико? Флора? Добре, че осъществи контакт с мен. Това чудовище не успя да стигне до теб, Блум. Видях го. Промъкваше се из стаите, но изчезна с първите лъчи на зората. Трябва да сте готови, защото до вечера ще се върне. Какво мислите, момичета? Какво иска от нас това странно същество? Не знам. Имаш ли идея? Мирта го е видяла да се промъква в стаята ви. Ставало все по-голямо. Очевидно ни приема за врагове и ни напада една по една. Дори Кико надуши нещо. Трябва да сме много внимателни. Опасявам се, че това е свързано с облачната кула. Изглежда чудовището успява да пресъздаде най-големите ни страхове. Така е. И след като се докопа до мен, Флора ще е следващата. Знам. Това ме кара да мисля за истинските си родители. Може би Муза ще те развесели. Аз не съм във форма. Стела, ти поне знаеш кои са майка ти и баща ти. Да, знам кои са, но не им пука за мен. Кралят и кралицата на Солария. И принцеса Стела, отгледана като чужд човек. Ей, защо се скапвате? Отдавна съм го преживяла. Те ме забелязват само когато се прибера с бележник пълен със слаби оценки. Изобщо не ми трябва. Горкичката Стела. Къде е Флора? В стаята си. Опитва се да развали магията върху Мирта. Откакто Триксите превърнаха Мирта в тиква, Флора прави всичко възможно да й помогне. Надява се да открие начин да й върне предишния вид. Като говорим за магии, какво стана с твоя принц Блум? Ако имаш предвид Брендън, той е само приятел. И не съм го виждала много дълго време. С нетърпение чакам вечерта. Само да изтощим тези феи със страшните кошмари и идва редът на Блум. Скоро тя ще преживее нещо ужасно.
Ето го. Ужасно е. Вълшебните Уинкс. Солария. Хайде, да му видим сметката. Върви, Флора. Не мисли за мен. Блум е в беда. Трябва да й помогнеш. Блум. Добре ли си? Момичета, какво става? Не можем да се справим сами. С нощните кошмари са ни изтощили. Хайде, Блум. Събуди се. Отвори очи. Къде е чудовището? Къде отиде? Слезе долу. Хайде да побързаме. Добре, къде се криеш? Време е да помогнем на нашето чудовище. Какво? Искаш да си премерим силите? Не мога да го направя. Не разбирам какво става. Всички сме изтощени. Не знам както изглежда. Все още можете да ни победите, макар че сте разделени. О, не, трябва да устоя. Да. Май сега приятелките ти не могат да помогнат. Ти си в плен на собствените си страхове. Какво става тук? Какво правите с момичетата ми?
някой ще ми обясни ли какво се е случило тази вечер? Нямаме представа, госпожо Фарагонда, но онова странно чудовище ни нападна. Не ни се мисли какво щеше да се случи, ако не се бяхте появили. Кико, не знам какво да ти кажа, освен че си прекрасен заек. И имам чувството, че госпожа Грифин ще може да ми обясни. Поне се надявам. Малки загубенячки. Още не сме приключили с тях. Поне тази вечер времето е хубаво. Ти си луда. Вас чакам, глупави момичета. Какво ви казах? Тишина. Благодарение на вас преживях най-голямото си унижение. Назиданията на Фарагонда. Никога няма да ви го простя. Това няма да се повтори. Не, госпожо, няма да се повтори. Тишина, казах. Няма да се повтори, защото кракът ви повече няма да стъпи тук. Нито сега, нито когато и да било. Изчезвайте! Проклети да са всичките уинкси до една! Скъпо ще ни платят за това. Аз ще победя.